тази, обаче се предпочитат като слезе оттам. Не, той трябва да мине първо четвърта, после. Да, пета му е тази финалната, е тука. Да. Преди да мине четвърта, не може да мине пета. Да, бе, ма не, друго имам в предвид. Сега мога да отиде на пета. Ето, виж. Да. Обаче той сега ще слезе тука. Ще завърти. Ще мини нагоре. А други въртят отгоре и минават отдолу, надолу. Разбираш ли, ние минават насам, други наобратно. Той за първи път мина така, никой не чака. Браво!